Здравейте, хора! Днес е 28, предполагам. Не, 29, близко. Днес ще играем Майнкрафт. Ако се очудвате, аз не. Survival. Този клип ще бъде по-така информационен. Ако чувате, между другото, ето с този скин съм. Ако не забравя, ще оставя долу в коментарите линк за свалянето. Но предполагам, че ще забравя. Затова просто ще дам приложението. Ice Biome. Сега се замислям, че къщата ми може да бъде в Ice Biome. Което е много... Съжалявам за този страничен звук. Докато сега търся, искам да ви кажа, че ще снимам на таблет, ще играя на таблет и ако мога, доколкото знам, мога да стримвам на таблет. Затова в линковете долу ще оставя място за това, но не съм сигурен. Тук няма ли хубаво място? Само вода. Не взехме дърво. Както и да е. Нещо, което ще да казвам. Да, играем на най-новата версия на Майнкрафт. И между другото, ако ви харесва с какво приложение записвам, може да го оцените с лайк или дизлайк. Тоест с палче нагоре и палче надолу. Сега е 9-10 часа. И съм в добро настроение. Но просто ходя на училище. Понякога ме мързи дори да стана. Пак камо ли да си включа таблета. Затова ще се опитвам, да качвам клипове. Не като да не качвам. Обаче да знаете, че графика ми, ако не качвам, значи е много натоварен. Не за друго. Иначе, щом сега снимам, ще имам идеята, че трябва да снимам и това до някъде ще ми каже: Любомире, стани, хвани таблета и запиши един клип за 30 минути. И така предполагам. Нали? Кой каквото да казва. Аз понякога се водя хейтър, защото някои ютубъри взимат много рисковани решения. Не! Съжалявам, това беше страничен звук. Ако ще питате какъв ми е таблет, вие ще питате, таблета ми е Samsung Galaxy Tab 4. Един от най-новите, доколкото знам. Не. Ето от MCP Master си свалих скина. Ще оставя долу линк. Да, съжалявам за това, но просто бъгна. What? Супер. И ако може, понеже аз знам, че трябва да се свържа с компютъра си, за да мога да стримвам, но понеже компютъра ми е супер зле, аз ще правя и влогове. Това е другото, което искам да кажа. Компютъра ми е супер зле, просто нямате си на представа, но има и по-зле. Затова не се оплаквам, но и не е много за хвалба. Все пак компютър е на близо 7 години. Даже майче е точно 7. Така, някои хора, когато играят Майнкрафт, те първо започват да копаят, но аз не съм от тези хора. Аз първо строя къщата и тогава
Нали, започвам да копая, да събирам диамантите. Да. Понякога може да говоря на диалект. О, зайчета. Та. Рип заенца. Няма да ви убивам. И давайте теми, за които да говоря в клиповете, понеже няма какво толкова. Ако не ще трябва да ви разказвам за деня ми, това е много скучно. Тук мисля, че е добро място. Не много сме близо до това. До другите бая ми. И много ми е дразнещо някои хора да казват PvP, а не PvP. Това е супер дразнещо. Само да видя от колко време си имам. 6 минути. Клипове ще са дълги по 20-30 минути, но нали, кажете дали ще бъдат много скучни, защото аз не съм някакъв клон, че да е забавно, но нали ще се опитвам да е забавно. Между другото, честита Коледа. Аз не получих почти никакви подаръци, но и не ми трябват. Вече имам всичко, което искам. Вълци. Кокошка. Боинг, съжалявам. Между другото, сега като казах Боинг, Етелтрит. Преслав Етелтрит Иванов, мисля, че всички го знаят. Той каза на една фен среща, че аз приличам на Боинг. Затова да ви дам някаква представа как изглеждам. И така. Скоро, т.е. другата година, ще излезе 0.14.0 и ще дам канала на този, от който да си я свалите. Тоест един вид ще бъде като реклама. Предполагам, да. Така. Сега ще... забрах си мисълта. Да, връщаме се след малко. Казах след малко. Сета. Исках да ви кажа нещо, но аз съм като рибите. Не помня дълго. Пак ли? Не. Да фак. Не, такива реклами време на време ми се появяват на таблета и ако знаете как да ги спра, ще съм ви много благодарен, защото на стрим не искам да се появяват. И аз стримовете може би ще ги качвам в YouTube и понеже някои хора просто не могат да седят толкова време пред таблет, телефон, компютър, телевизор и така нататък. Затова ще снимам. Затова не е задължително да идвате, но ще бъде забавно. Ще се опитам да следя чата от телефона ми. И така. Този клип предполагам, че всички неща, които ще правя, повече ще бъде събиране на материал за къща. Да. Ето пак. Виждате, гадно е. А тази крава ще я убия всеки момент. Къде си, бе? Умри!
така. Да. Връщаме се след малко. От около 10 минути. Между другото, здравейте. От 5-6 минути вали сняг. И вижте колко готино са направили дърветата. По-точно листата. Това не го бях забелязал. С къщата сме до тук. Това е само първи етаж. Аз ще направя подземен, но това в бъдещето. Ето така изглежда. Ето. Не, кой знае колко добра. Ето печка, в която направихме стъклата. Днеска го събрахме от... там някъде... нещо подобно беше. Камъкът... Ето, чакайте. Тук имаше кол. Камъкът ето от... Чакайте, само да нападна. Ето от тук. Събрах камък. И тук ще си направя мината. Къщата имаше вариант да не е на втори етаж, но тук ми се виждаше някакси малко тясно. Нали, с хем стъкла, хем нямаше да се събере с всичките честове. Аз като направя подземния етаж, там ще бъде чест рума. Но това за по-нататък. Ето, вече има сняг. В София няма. Най-забавното. В Майнкрафт има, в България няма, нали? Не съвсем. В София няма. Само скреш. От 10 с точност 12 минути нещо снимам. Ако чуете някакво скърцане, това е от леглото. Тук. Между другото, тук предполагам, или там, т.е. тук, ще направя тераса. По-добре тук, защото е повече мястото. Ето, вижте ми инвентара. От 1 час 40 минути се мъча да направя тази шибана къща. Ще се върнем, когато я построя. Тоест, за вас 2 секунди и половина. Чакайте. За вас 2 секунди и половина. А за мен час и половина. А сега то след малко. Но след малко. Къщичката. Това на мен много ми харесва. Къщичката на мене лично ми харесва. The fuck. Ми харесва. Чакайте. Ми харесва как се получи. Тук с слабове. Отгоре покрив, нали? Необикновен. Тук мисля да го направя така. Амено. Добре име. Така. На мен така ми харесва. Сега отивам навънка да ви кажа как стана.
Сега това как ще е да оправяме друг въпрос. Така. Той или не? Ето. Горе с погребчето, коминчето. На мен много ми харесва. Ето. Сложих тук ето този детайл. На мен лично много ми харесва. Но се колебаях дали да го сложа с кобълстон или с спрус вулт. И като е с кобълстон има много голяма съжалявам. Ама като не се специално още така. С кобълстон има един такъв контраст, който не ми харесва толкова. И ето. Нямам с какво да го щупа. Другия клип. Аз от колко време снимам? 16 минути. Още 7 минути ще поиграя. Но от другия клип ще започнем с копанието. Ето какво имам в честа. Нищо интересно. Сега може да направим пътя. Между другото, този байам на мен лично много ми харесва. Но сега, как да ви го кажа, ще го направим като един огромен град. Стига и това ли? Един огромен град, в който нали като село. Обаче няма да бъде най-обикновено село. Ами ще бъде. Не знам. Вие предложете име, аз ще направя път, от който да се идва в това село, без значение. И вие кажете дали ще бъде село или градче. И така, предполагам, че трябва да се получи някакво по-готино. Обаче на мен къщичката много ми харесва. Тук ще сложа още някой друг чест. Опс. Тази печка. Сега сме без дикълт, защото когато не съм се развил толкова, аз сега пред вас ето го включвам и го слагаме на хард. Обаче до сега не го бях сложил, защото не съм се развил толкова и според мен е безмислено да е включено. Съжалявам. И така. И между другото, да знаете как да направя сървър, защото искам с едни приятели да направим сървър. И в този сървър да се снима като нещо подобно на пакта. Защото къде беше? След CC се опитахме и не става. Можеш само да си в сървъра, но не можеш да чупиш блоките. И това няма никакъв смисъл. Затова ще прекратя сега клипа, защото мястото е заето и ако продължа ще е такова.
Самия клип ще се корупне. Не, съжалявам. Ще се махне. Затова чао, лек ден и бъдете здрави!